Днес ще си направим инсталационен файл за играта, с който ще си инсталираме, естествено. Общо взето има малко промени по играта, които съм направил, с цел да можем да я инсталираме. Първото нещо, което е, че всички уния файлове, които използвам, за да можем да работим с OpenGL, сме ги преместили в директорията на играта, за да може, когато я стартираме, тя да си ги търси там. Те се намират вече и тук в GL Files, тук са хедерите и библиотеките. Просто съм си ги копирал от там, от Microsoft SDK в C. И благодарение на тях ще можем да си... Ще няма да има нужда да копираме нищо в C, ами направо играта ще си добива с тези файлове от тази директория. Така. Първото, което трябва да направим... има нещо проблем с говора. Някакво бръмчене се чува. От Тони. Тони, ако искаш да заглуши. Защото ми бръмчи на ушото нещо. Така се оправи. А, мерси. Така. Ако имаш нещо да питаш, се включваш и питаш. Не е проблем. И преди ни бяха под тази форма include glm, да кажем за математиката, glm.hpp. А сега представляват... По този начин си ги търсим в директорията на играта. GeoFiles, GeoHeaders, GeoWallet и така нататък. Това е първата промяна. Следващата е за библиотеките, ETLIP файловете. На тях също трябва да кажем къде си ги взима OpenGL. И тук в... това няма как да го увелича. Всъщност ще си пусна Zoomit. Така се бачкаше. Контрол е едно. Окей. Така. Тях ги оправим от... Така се включи. Пак има някакви проблеми с това. Може и да от мене. Вече се опре. Май. Ако искате, всички си изключете микрофоните, за да няма да се чуя такива неща. Се чува гадно. Ако не се... оправя се малко. Както и да е, ще го търпим. Сега влиза тук в Cupcake Property Pages, Project Cupcake Properties, Configuration Properties, C++, General, беше от Linker, General, и е тук в Additional Library Directories, трябва да си сложите директорията, в която са ви библиотеките. Демек... тук имате това бутонче за нова папка и си отивате при тях GeoFiles, GeoLips и така нататък. Аз няма право, защото си имам вече. Така, това са първите две неща. Вече всичко се намира в директорията на играта. Другото нещо, което направих е, понеже при релиз играта върви с различна скорост прямо на кой компютър се изпълнява. И вкарах едно нещо, което да регулира фреймовете в секунда да бъдат около 50, за да няма да не се получава това, че на много бърз компютър играта е страшно бърза, пък на много бавен е супер бавна, ми ще
се поддържа някаква средна стойност на бързината на играта. И първо ще ви покажа какво става без това нещо, което съм направил. Така. Така, това в принцип не е желания резултат. Има и някакви гани бъгове. Честно казвам. Да, общо взето. Има си бъкчета играта, доста работа има още по нея. Сега да кажем, това не може да скача. Но би трябвало сега се опре при това положение. Хайде бе. Да, така се оправи. Та, това, което съм направил е, за да огранича играта в определен фреймрейт, тук в init функцията, прозвам времето, което е изминало от началото на играта, и правя така, че и пускам един цикъл, който апдейтва, извиква апдейт функцията много повече пъти от рендър функцията, като същевременно проверява дали по някакъв начин не сме стигнали определения фрейм рейт, и когато го стигнем, тогава рисуваме. Общо взето, по този начин в детайли няма да ви го обяснявам. Може да си го разгледате от ето тук. Тук въпросът е да зареди. Да, в този сайт са описани тези техники за правене на фреймрейт, който да е еднакъв за различни видове компютри. И може да го разгледате, за да изпробвате техниките и да разберете какво представляват. Ето това е сайта на някакъв гейм девелопър. Така, по този начин си правим играта да върви на различни видове компютри. Другото, което сме направили, тук различни скорости за дебъг и за релиз, защото принцип дебъг билда или има два начина за компилиране на всичкия source код. Единият е дебъг и другият е релиз. При дебъг се махат всички оптимизации на source кода и общо взето играта върви по-бавно. При релиз е нещо подобно на това как ще върви играта, когато е завършена. И затова имаме различни стойности за височина на скока, за лявото отместване на платформите и на облаците, с които при които се получава по-хубаво движение, с които коригираме
движението на различните обекти по играта спрямо какъв билд сме направили. И с това и с тази конструкция тук проверяваме, ако сме в дебъг, използваме тези неща. Ако сме в релиз, използваме тези. И това е взето, което сме направили. И се получава нещо е такова, обаче интересно защо зависи от стартирванията. Или не, всъщност е по-бавно, защото съм пуснал камтасията, която записа. И след като сме направили тия промени по кода, си дърпаме някаква програма за правене на сетъпи. В нашия случай е Install Creator Pro. Можете да я намерите в Google. Creator Pro. Теглите си от някъде. Инсталирате си я. Намирате приятния download link. И общо взето трябва да се поразтърсите с интернет. Така, ние ще използваме това. Стартирате я. И тук ви дава един wizard, с който да ви направи инсталационен файл на играта. Така, тук ви приветства и ви кара да кликнете Next. Сега тук си избирате директорията, в която са инсталационните файлове. Сега ще ви покажа какво се състои тя. Тази е директорията. Тук. И имаме данните, демек шейдерите и картинките, .exe файла и библиотеките за OpenGL. Така. Тук си има онея неща, които ги копирахме на тези файлове. Data са си данните, като сме си направили някаква иконка. Общо взето тази картинка от PNG съм е конвертирал в ICO с някакъв конвертер. И .exe файла, който го взимаме от release папката, а не от debug. От release. Така. След като имаме тези файлове на лице, си слагаме в една папка и си избираме тази папка, че това ще ни е мястото, където ще дръпнем инсталационните файлове. Games. Така, cupcake install files. Така. Тук си избираме име за продукта. Може да си изберем и език, обаче нас английски ни устройва. Така, тук можем да си направим няколко различни конфигурации за инсталацията. Нали, знаете, има такива експерт, дефолт и разни други неща. Можем да си сложим някакъв генератор на пароли. Но ние тези неща не искаме да ги правим, защото не са ни нужни. Тук си избираме разни формати на инсталационния прозорец, no window е, да не се вижда нищо, small е някакъв малък прозорец, full screen е тония тип, който предполагам ви е познат от по-старите приложения. И може да си избирате градиент на бекграунда, може и да е без градиент и така нататък, ние ще си направим малък прозорец. Така, следващото, темплейт за инсталационния wizard. Можем да си сложим дефолт, някакъв с картинка, без картинка и така нататък. Тук картинките откъде ги взима. Можем да сложим някаква информация, която да се показва по време на инсталацията. Тук лиценза, с който е правена играта. Ние не използваме никакъв лиценз. Тук къде е по дефолт да се инсталира в Program Files.
Така, това е. Тук трябва да кажем на кой файл искаме да направим иконка от играта. .exe файла. И името на иконката. Cupcake и Desktop Shortcut можем да си добавим. Изимаме и за него иконката. Така, сега. Тук някакви файлове за информация можем да добавим за гледане. Тук можем да добавим името на файла, който искаме да стартираме след инсталация на програмата, но ние няма да правим такива неща. И тук казваме, че искаме да ни направи деинсталатор за нашата игра. Така. И общо взето това е. Тук си избираме къде да запише инсталационния файл. Ще го кръстим setup и ще го запишем в Cupcake Install Files. И ще почакаме да свърши всичко. Завършило е. И сега тук ни се появи setup файла. Излизаме програмата за правене на инсталатори. Тук ми пита дали искаме да запишем сесията. Дали, ако искаме да си променяме нещо по инсталацията. И вече можем да си стартираме setup.exe. Избираме си директория. Взето нормалното инсталиране на игра. Играта ни е 55 мегабайта общо. Доста за такава малка игра, но така казвам, че ще го инсталира и къде си стартираме. И сме си инсталирали играта. Ето ни е тук. И можем да я стартираме, да видим какво ще стане. Да. И общо взето това е нашата игра. Сече в момента заради камтасията. Така нататък. Това е за инсталацията. Аз ще си я деинсталирам. За да ви покажа как се деинсталира. Общо взето, по-точно ви покажа деинсталиращата програма какво я представлява. Това е install.exe, казва ви, че инсталира играта. Окей, окей. Остава ни папката тук, изтриваме си и нея, готово. И това е общо взето за инсталацията на нашата игра. Някакви въпроси имате ли? Чуйте си микрофон и всичко вече изпълнява да ми пречи. Ясно. Еми. Само да кажа, че всичко много яко се е получило. Еми, радвам се. Браво. Има доста още за поизпитване върху играта. Но общо взето с OpenGL е така. Четох някъде, че принцип OpenGL е само ефекти там. Нали, който иска да си прави сам игри на OpenGL ще му е много трудно. Затова ние ще почваме Unity от другата седмица. А толкова представлява? Unity представлява. Къде го? Ето го. Е това нещо. В смисъл, и то ли е програма за кодиране? Това си е engine, писан на OpenGL и общо взето се правят игри с него бързо. Е това представлява. Имаш си разни неща тук, можеш да си добавяш асети. Асети са разни такова. Разни модели, текстури и така нататък. Можеш да си пуснеш играта. А за тук трябва ли код? Ами да, трябва. Не толкова, но трябва. И това е Unity. Има готини
проекти, които ще разглеждаме и така нататък. И това се струва доста интересно. И да, и не е толкова трудно. Гошко пита за бялото човече от играта там. Да, какво за него? А човечето, по принцип е PNG, обаче не съм сложил в канал. И затова е такова. Трябва да е PNG по принцип, за да не е в бял квадрат. Всъщност той е PNG, обаче аз не съм сложил такова. Не съм сложил на фона Opacity-то да е там. Всъщност да има 100% transparency. 100% прозрачност. Демек, нищо не се вижда. Като на стрелките? Да. И това си е, това си е детайл, който... който за бъдеще, ако се фане, можем да го направим. А Unity-то като му зададеш там разни параметри на някаква графика и то ти генерира кода, така ли? Ме не, то си има код, ти общо взето... пълниш го с някакви модели и казваш всеки модел какво иска да прави. Да. Нещо такова. И пак се пише код доста. Скриптове обаче се пишат, което е малко по-лесно. Да, аз мисля да спирам записването. Всъщност, да. Друго какво да кажем. Друга ценица почваме Unity. Първият ни проект ще е един от... всъщност първо ще започнем с разглеждане на юзер интерфейс, такива работи. После ще направим един проект за малък. Предполагам пак ще е 2D като за начало. Ще минем после на 3D и така нататък. И общо взето друга седмица ще разберем какъв ще е проекта. Ще си направим, въпреки че е туториал, ще си направим лого и за него. Ще си го сложим на стената на групата, както беше с Cupcake. И така, когато го завършим, почваме следващото нещо. Това е.